излезли момите насред селна метана, радана и баш момата, че ги заведе поведе, във всеки двор въведе, да пеят, още да играят, здраве и плодородие да пожелаят. Какво правите, милички? Надиртихте ли се? Применихме се! Ще дойдат ли лазарки да ни попеят за здраве и да поиграят за берекет? Ще дойдат сили. Според народното поверие, девойка, която е лазарувала, не може да бъде грабната от змей и има право да се кичи, да бъде харесвана и избирана за снаха. Лазар лазарува, Лазар весел ходи и девойки води. Всяка мома пее и по-ясно дума на трева и шума. Седмица е утре, път ни отворете, китка да овие и винци зелени, за момци редени. Какво е слънце пекнало, каква е пролет пукнала. Агънцата блеят в кошарите, пиленцата пеят в полето. Лазарки ще ходят да лазаруват. Чуваш ли, стопанино, пеят край реката, да се приготвим и ние да ги посрещнем. Я отваряй равни двори, шемшир плоти, да улезнат лазарици. Бог помага, равни двори. Дал Бог добро лазари. Добър ден, стопани! Добре дошли, лазарици! Добре заварили, стопани! Здраве и берегет на таз къща! Тук ли е домакина? Жито му се преродил, над земята натежало, кошери са прероили, планината закалерили. Видите лазарки, да се вият кошери, по крушови клони, по оживити превити. За кого? Чернока невясто, що си рано ранила, да си двори помела, или чакаш лазарки да ти двори пометат. Метени са дворове, редени са столове, нека дойдат лазарки, имам нещо да ги дарувам. За кого да пеем, стопани? За нашите малки дечица.
му го приспива, баща му го потупва. Стани, стани, детенце, да погледаш Лазар, как хубаво играе, жълти чехли подропва, беле поли развява. По ръка му златна чаша, от чашата студена вода. В водата росна китка, водата от чешмата, китката е низ градина. На детето на капата зелен венец, село здравец. Да дете за мамо здраво като здравец. Време е да благословим пчели и дръвчета, да се роят и плодят, да има берекет и радост за стопани и стопанки. Пчелице медна хилядна, пчела се вила възвила, около круша китуша, тъй цветен събереше, да прави гъсти медове. Къде ни е заминале, родило се преродило, да на земния надегнало, от два класа котел жито, от вас роз да бъчва вино. Попяхте, поиграте, а сега хвърляйте китка и наричайте. Първа китка на кошара, да блезнят агънц. Втора китка по-далеко в равно поле, да се роди много шут. Трета китка в твой дворе в таскаш, да са живи стопаните, да са живи и здрави, до година два мина. Богом стопани и до година са здраве! Сполави Лазарки и на вас здраве и късмет, тези бели ръчица ви даряваме, берекет да има. Тези бели ръчица ще нажарите след няколко дни на Велики четвъртък. С тях ще посрещнете Великден. Вечер козлатка полива, сутрин гъстава и набира. Чахти ми чахти посилка, да ти навесне корена. Че ще дойдат двама млади, получавам с петкана с сила. Светница е утре, път ни отворете, между синьо цвете птичка да убием и венци зелени за моми ергени. Честит имен ден, Калинки, честит имен ден, Рали. Хайде да отидем на река.